Защо аз трябва да ставам като нея? Защо ако дадено поведение не ми харесва, аз трябва да го репликирам и да повтарям същите действия? Ти отиваш на море, нали? Там ще срещнеш любовта. И естествено ми поиска 2 лева за кафе. И аз си ги дадох. Изпитвах гняв към нея, все едно тя ми е виновна за всичко. Думите имат огромна сила. Защото, примерно, ти можеш да си вземаш думите като нещо, просто е така си казал, не е нещо сериозно. Обаче не знаеш на другия човек за колко дълго му се е запечатало и какво отражение има. Здравей! Аз съм Радост и обичам да разказвам. Щом си тук, най-вероятно вече гледа как срещнах любовта в Tinder, история с послание, а ако не си, ще оставя линк към видеото в описанието. А ако не ти се гледа, нека накратко да ти обобщя поуката. Можеш да откриеш любовта на абсолютно неочаквано място, стига да не си затваряш очите за възможности. Аз си бях казал никакви сайтове за познанство, абсурд, и една вечер прекарана в Tinder и едно съобщение по-късно ме отведоха до това да срещна любовта на живота ми. Така че бъдете на Шрек. На Шрек. Така че бъдете... Казах бъдете на Шрек. Така че бъдете на Шрек. Не се знае дали в автобуса на път към училище или към работа, към нещо супер обикновено, няма да срещнеш твоя човек. Наскоро бяхме кумове на сватбата на нашите семейни приятели. На едно обикновено домашно парти се оказало, че гинчето имала общо с смотания Иван, когото познавало от 8 години вече и, бил приятел на брати. И то какво? Анимационните по Cartoon Network. Сега имат много общо. Брак и дете. Така че не се знае дали на следващата ти сбирка с приятели Марин с караджията няма да се окаже, че харесва същите неща като теб и че има същите мечти като теб. Само оставям това тук. Бях планувала да ви направя друго видео, обаче всъщност се замислих, че мога да ви разкажа и предисторията и уроците от нея, които също са не малко важни. Надявам се да ви е интересно, приятно гледане. Когато бях на 16, с една съученичка се обучавахме за сервитьорки в едно кафене на центъра. И един ден, докато бяхме на смяна, кафенето беше празно, нямаше хора, дойде една жена да ни иска пари и цигари. Тази моя съученичка тръгна да й дава цигари. Аз нямах никакъв контакт с тази жена, обаче тя просто реши, че иска да се обърне към мен, без да съм искала каквото и да е от нея. Погледна ме с едни много лоши очи и ми каза: на теб не ти върви в любовта. Думите й ми се запечатаха страшно силно в съзнанието. Нямате представа след това в живота ми през годините какви неловки и травмиращи ситуации съм имала. Просто не знам дали съм готова да ги споделя. Едната беше толкова лоша, че 4 години след това, значи аз съм била на 18, когато това се случи, 4 години след това до 2022 година аз не можех да погледна мъж. Който и да се опитвал да флиртува с мен, аз просто го избягвах, отдръпвах се. Не. Толкова гадна ситуация бях изпаднала. И сега, тук имаме много неща да си говорим. Първо, много важно нещо е това нещо, на което аз в момента се уча, особено пък с социалните мрежи. Трябва да можеш да подбираш какво да влиза и да се запечатва в теб, какво да ти остава в съзнанието, какво да допускаш до себе си, до психиката си, до мислите си и какво не. Много добре да подбираш и да филтрираш. Имам още много какво да уча в това отношение. Дори, примерно, на едно видео да има 20 положителни коментара, един да е гаден и случвало ми се да ми съсипва целия ден. И това защо? Просто защото аз не съм се научила как да филтрирам добре. Какво стига вътре до мен. Друго от тази ситуация. Това, което тази жена ми каза, аз направо си го втълпих. И тук искам да засегна една друга тема, освен за филтрирането. Изпитвах гняв към нея, все едно тя ми е виновна за всичко с години. И дори
когато писах сценария за това видео, когато ми хрумна идеята да го направя, отново се надигна гняв в мен и се изкуших да й пожелая лоши неща. Обаче се осъзнах, слава Богу, на време и си казах, не, по-добре просто да се помоля за нея. Просто да се помоля за нея и да й простя. Защо аз трябва да ставам като нея? Защо ако дадено поведение не ми харесва, аз трябва да го репликирам и да повтарям същите действия? Нелогично е. Защо да не счупя цикъла на омразата? Тази тема, между другото, е засегната в анимето Наруто Шипуден, в Пейн арката, за който го е гледал, знае за какво говоря. Много е трудно да отвърнеш на лошото с добро. Наистина много трудно. Обаче това да си отмъщаваш и да отвръщаш с лошо вреди само на теб. Вреди само на теб, не на другия. Ето, казвам го и тук на камерата, пожелавам ми само хубави неща, дано да е добре и дано да осъзнава, че това, което е направила, не е уместно. Прошката е много трудно нещо, понякога ти отнемат години за нея, но е доста освобождаваща и е хубаво да се учим да ни е лесна. Хубаво е да се учим да ни е лесно да прощаваме и да отвръщаме на лошото с добро. Така че ако някой ви е казал нещо, което много дълбоко ви се е отразило, започнете да му мислите хубави неща на този човек. Звучи страшно контраинтуитивно и много, много шантаво в първия момент, но повярвайте ми, действа хубаво за вас. На мен ми беше писнало да се чувствам като парцал и да се въртя в леглото и само да рева за това, че при мен никога нещата не се получават и съм самотна и така и така и така. Сега го разказвам малко иронично, но тогава изобщо не ми е било смешно. Никак даже. Допреди да срещна Георги, буквално до нашето запознанство, 24-та година, това постоянно въртене в леглото и рев не спираха да се случват. Просто беше консистентно. Бях много обезкуражена, нямах почти никаква надежда. Лятото на 2019 година, преди да замина за университета във Варна, бях почнала да гледам някакви неща в интернет за това как се разваля проклятие, нали, на някого, как да се освободиш от това. И пишеше да запалиш розова свещ и да имаш розов кварц във формата на сърце. Това символизирало любов. И аз отидох в Русе има един магазин Марипоса за маниста, такива материали за бижута и бижута също. Много хубав магазин, препоръчвам го на всяка девойка. Та в това въпросно лято отивам да си взема този розов кварц във формата на сърце и излизам от Марипосата и тръгвам да се прибирам и някаква друга жена, не беше същата, ме спря. Аз нищо не съм ми казала, разбирате ли? Нищо. И ми казва, ти отиваш на море, нали? Там ще срещнеш любовта. Това веднага след като съм си купила розовия кварц във формата на сърце, за да развалям думите и проклятието на другата. Много шантаво. И естествено ми поиска 2 лева за кафе. И аз си ги дадох. Просто ги дадох, защото знаете ли какво? Имах нужда от това. Имах нужда от това нещо, което тя дойде и направи. Чувствах го малко като неутрализиране, като +1 и -1. Вече имахме 0. 0. Уж свободна съм. Обаче знаете, че негативното по-често по-силно ти остава от позитивното. Аз дори бях забравила за много дълго време за срещата с втората жена. И постоянно ми се въртяха още 3 години думите на първата. Значи смятайте, влияело ми е колко години? Някъде около 6 го смятам аз. Щях да кажа 6-7, обаче не искам да влизаме в това меме, моля ви. Вече 22 година започна и моя път към вярата в Господ. Аз преди това бях атеистка и го споменавам, тъй като има отношение към историята. Гинчето, най-добрата ми приятелка, която споменах по-рано, тя един ден, някъде 22 или 23 е било, ми беше казала, че с Бог ради ще намериш твоята любов. И
нямах представа колко съм имала нужда да чуя точно това нещо и то с нейния прекрасен, успокояващ тон. Тя е душа човек. Толкова ме успокоиха нейните думи. Почти успя да заличи изцяло думите на онази първата жена. И това цялото нещо с думите на Гинчето, как ми повлияха, е доста интересно, защото аз пиша един роман, където главният герой не може да излиза навън заради едно предсказание. И е в безопасност от това предсказание, само ако се намира в близост до едно дърво вълшебно там, Гинко Билоба. И просто Гинчето и героят ми Гинко Билобата, в момента звуча сигурно като луда, то като е out of context е много странно. Да, просто много странно се ги навързах как двете... Как тя за мен, нейните думи бяха като героят Гинкин и имената им са подобни. В смисъл... Шантъл, да. Но искам да го спомена. 23-та година. Аз вече съм на 23. Девствена, без да съм си имала приятел, без никой да ми харесва като цяло. И лятото на 23-та аз продължавах да страдам за това, че 22-та позволих да ми разбият сърцето и бях толкова заблудена и глупава и както да е. След това, което се случи тогава, аз бях супер отчаяна. Цялата 23-та ми беше отвратителна година и плачех повече от обикновено за цялото нещо, което се случва с любовния ми живот. И толкова ми беше писнало и просто един ден реших да напиша писмо до Господ, където го моля да развали проклятието на тази жена. Аз просто се чувствах прокълната от нея. И сложих това под възглавницата си. И през нощта сънувах как някаква жена води нещо като курс, в който участвам и аз, боядисваме някакви яйца, правим някакъв ритуал, нещо като великденски яйца, мисля, че бяха великденски яйца, не знам. И тя накрая на съня ми казва: готово, Господ развали проклятието на тази жена. Свободна си вече. Всичко е наред. И аз се събудих и бях толкова обнадеждена. Буквално усещах, че вече това не ми влияе. Толкова обнадеждена. Не спрях да се чувствам самотна и да плача за това следващите месеци, допреди да срещна Георги, обаче вече не се чувствах прокълната. Всеки може да вярва в каквото си иска, нали, това е негово право и така нататък. Аз ви казвам аз в какво вярвам и искам да благодаря на Господ за това нещо. Есента на 23-та година гледах едно видео с един свещеник, мисля, че е правилната дума, където той каза, че неговият съвет за любовта е да си напишеш на един лист какво искаш от партньора си, какъв човек искаш да срещнеш и накрая да станеш този човек от списъка. Тоест първо ти стани това нещо, което изискваш и после то ще те намери само. И идва началото на 24-та година, където късметът ми от баницата беше любов. А искате ли да знаете на Георги какъв му е бил късметът от баницата или няма нужда? И от началото на 24-та година аз започнах да си пиша в едно тефтерче какъв партньор искам и какво да има между нас двамата. Всеки ден си го пишех. И тук искам да уточня, че аз много вярвам в това, че не е толкова важно какви личности сте вие и какъв човек трябва да отсрещня. Важно е какво създавате заедно, каква магия имате помежду си. Защото има хора, които са много готини, сами по-отделно, супер готини личности, обаче те като се съберат, ами не става магия, бе, не са един за друг. Така че не е важно да сте само хубави хора, важното е между вас да го има хубавото, да има магията. В това тефтерче си пишех желания, утвърждения, такива неща, които искам да превърна в реалност или такива неща, на които искам да се науча. И вече от миналото видео знаете Георги как се появи в живота ми. Той дойде в живота ми 6 месеца след като щях да умра. В смисъл, не се шегувам. Карах много тежка инфекция и имаше страшно много последици от нея, направо толкова месеци борба. И той дойде в перфектния момент просто. Дойде в момент, в който ме накара да повярвам отново в живота, усили вярата ми в Господ, просто засили вярата ми като цяло.
изобщо. Аз направо оживях. Разхубавих се, вярвам. Смятам, че станах по-смела. Разбира се, това са неща, които аз съм направила, но много от тях са били благодарение на неговата подкрепа и отражение на това как той ме кара да се чувствам. Интересен факт, когато празнувахме нашите 4 месеца на 23 юли, той ме заведе на паметника. Гледахме звездите, беше много красиво и аз мислех, че вече ще си тръгваме. Обаче седнахме на най-горните стъпала там и той ме хваща за ръцете и ми разказва за неща, през които е преминал. За здравословни проблеми става въпрос, как никой не му е вярвал, нито приятели, нито родителите. Всички са мислили, че преувеличава, че си внушава. И аз в този момент съзнах, защо Господ ни срещна двамата точно. Имах буквално същата история 11 и 12 клас. Постоянно по лекари, никой не ми вярва, всички ме слагат на антидепресанти, родителите ми им е писнало от мен. Това е друга тема, няма да задълбавам там, но просто беше вау това за мен. Аз направо не можах да повярвам. Ние сме се срещнали, аз го казах и в другото видео, в момента, в който сме били достатъчно зрели един за друг и достатъчно преминали през неща, така че да оценим това, което ние имаме и подкрепата, която си даваме. И това, че ние един за друг не сме си казвали никога, когато някой има проблем или каквото и да е там. Внушаваш си, а ти нещо на психическа основа, смисъл споко. Нищо ти няма, умираш се. Такова нещо не. Тъпо като цялото нещо. Случва ти се това, което си набиеш в главата. А още по-хубаво е да ти се случва онова, за което ти сам си се помолил на Господ. Онова, което ти сам си поискал. Онова, което е дошло от теб, а не от някой външен, който просто иска да те използва, да му дадеш пари, цигари, кафе или каквото и да е там. Ако на някоя приятелка нещо не й се получава с мъжете, никога не бих и казала: "Ей, Пепи, знаеш-ко, на тея май не ти вари в любовта, смисъл, няма да се откажеш вече." Никога не бих го направила това нещо, дори и на шега. Защото нашите думите имат огромна сила. Използвайте ги мъдро. Тук не говорим за това да си мериш приказките с някого, нали, това не е приятелско и не е искрено, а просто да се съобразиш как се изразяваш и какво послание отправяш. Защото, примерно, ти можеш да си вземаш думите като нещо, просто е така си казал, не е нещо сериозно, или пък е било някаква шега, нещо, което дори си забравил. Обаче не знаеш на другия човек за колко дълго му се е запечатало и какво отражение има. Тук си говорим просто да внимаваш да не втълпиш на няколко нещо. Не е хубаво, не е красиво. Трябва да се внимава. И за финал на това видео, ако някой ви е казал нещо, което ви наранява или пък ви е докарал до блокаж в някаква сфера на живота, или говорете с този човек и му кажете как ви се отразило, или просто се помолете. Създайте хубава енергия, произведете тази хубава енергия и я отпратете хем към него, хем към вас. Това, което ще ви изрецитирам сега, го слагам на описание на видеята ми, ако сте забелязали. Филипяни 4.6. Do not worry about anything. Instead, pray about everything. Tell God what you need and thank Him for all He has done. Извинявайте, че на английски просто така съм си го записала в тефтерчето и така си го чета всеки ден. И може да не го преведа точно, затова ви го казвам така, както аз съм си го записала. Страшно много ви благодаря за всички позитивни коментари на предното видео. Нямате представа, аз като го качих, сърцето ми почна да бие очестено. Викам си: "Оле, Георги, не трябваше да го правя. Не, отказвам се. Може би трябва да го изтрия." Много бях притеснена. Това видео аз се мъча да го снимам още от миналата година лятото. От миналата година лятото толкова опити съм имала, толкова изхвърлен материал, сниман. Обаче явно не е било тогава. Не можах да се отпусна пред камера, вече имам повече опит. Да, но пак бях толкова притеснена, след като най-накрая го направих. И нямате представа коментарите ви колко много... много ме зарежда, това е много готино. И просто надявам се да има смисъл от споделянето на тази история, защото посланието мисля, че е хубаво. Аз вярвам, че е хубаво, както и посланието на това видео. Това от мен за днешното видео.
Надявам се да ви е било интересно. Бъдете добри към другите. Татуировката, между другото, значи доброта. Много я ценя. Въпреки че аз не съм цвете за мирисане, не съм перфектна. И не съм винаги най-милият човек на света. Но се старая. Хубаво е. И също, като си говорим за това, ако някоя такава жена ви спре и вас на улицата да ви иска пари, да ви говори неща, които вие не сте искали, може любезно да изпоменете, че това не е много уместно да го прави, особено ако е неискано. Просто и предложете някаква помощ, каквато можете да й окажете и я помолете да не ви казва нищо, освен ако вие не искате. Сега, ако вие вярвате в такива неща и ви носи да ви казват такива неща, нали, направете го това, нали, но да. То не знаете и, нали, човека отсреща какво преживява и защо го прави. Както пише Изабела в книгата си, винаги има и още. И като си мисля за това, какво всъщност има още зад тази жена, която толкова се гневях, че ме е проклела, някак си я чувствам по-близка като човешко същество, а не като някаква, да знам, злодеида. И така. Ами това е. Чао!